хората се се чудят. Много абстрактно им се вижда работеща съдебна система. Истината е, че това е крайълния камък на всяка демокрация. Ако нямаш работеща съдебна система, ти не можеш да разчиташ на справедливост. Не можеш ли да разчиташ на справедливост? Няма работеща економика, защото бандитите я обсебват безнаказано. Няма инвестиции, защото хората ги е страх, че като дойдат тук и направят бизнес, някой мутра ще им го отмъкне. Реално живееш в Дивия Запад и си обречен вечно да има някой шериф с големи пиштови и ако дойде някой лож да го гръмне, ако не успее го гръмне, он не другия мога го гръмне и тогава нов шериф, който по други правила. Е, от това искаме да се отървем. Казано простичко. И сега се върнем на темата за втвърдяването. Това да, втвърдяване се, се, включ, а, се, се случва и в България. И аз го виждам. Виждам го и в хората около мен. Виждам го и в... А... Начина е по който се води кампания срещу мен, защото аз бесявам много едни определени хора в парламента и те влагат много усилия и предполагам и финансови средства, защото виждам. Те си... изпращат ми, виждам колко да. е мощна кампанията. Но истината е, че има и много гласове за забрана на тези партии. А, има основания, между другото. Те са тежко фашизирани и отговарят на всички, ако прочетете на Умберто Еко има едно знаково есе за 14 белега, по които се познава фашизма. Партия Възраждане, примерно, отговаря. Ама направо са оттрепала, отговаря на всички 14 се едно, че за нея са написани. Тоест има реални основания. Проблема обаче е, че това втвърдява още повече техните привърженици и то няма начин да не избои от друга дета енергия. Когато тя е канализирана все пак макар и по един доста неовладян начин, защото това, което те правят в парламента е под всякаква критика. И като език, и като поведение, и като тон. А, но все пак е канализирано през един официален, така да се каже, форум, какъвто е парламента. А, и съответно това означава, че не се превръща в разрушителна енергия, в вид на тояги, тухли, огнестрелни оръжия, които, нали, защото сме го виждали това. Когато една енергия се потушава, тя може да избои в гражданска война. Добре, с други думи, да, да. да. Отговора се... ми е, да, не бива да, се трябва да се търси език, дори и към най-крайните хора. Аз, между другото, социалните мрежи. Понеже съм, както а, си говорихме тук в колуарите, ексфлуенсър. <сък> Това си е мой термин. Разликата, според мен, между инфлуенсъра и ексфлуенсъра, и двамата влияят. Обаче инфлуенсъра използва влиянието за собствени, така да се каже, собствено облагодетелстване, а ексфлуенсъра го използва за някакви обществени блага. Абстрактно. Да, да. Тоест, аз се опитвам да насочвам, чрез, примерно, дарителски инициативи, тази енергия, която успявам да концентрирам, обратно да я връщам към хората. Но думата ми беше, че едно от нещата, които спазвам а, като правило, е да се опитвам да говоря с хората. Дори и най-втвърдените, дори и най-крайните, при условия, че не са преднамерени тролове, какви, каквито за жалост има В момента много. има много и аз до преди 2-3 години, а, макар че от 2007-2008 съм в социалните мрежи, имам доста сериозен трафик и прекарвам сигурно по. 4, 5, 6 часа на ден, понякога. Нямах човек, който да съм блокирал. Напоследък е ежедневие, за жалост, защото да. има преднамерено тролство, което не търпи дискусия. Но в общия случай се опитвам да разговарям и в много случаи, вярно, коства ми енергия, коства ми. Вътрешно изхъбяване, гняв, преработване на гнева и така нататък, но успява много често да стигна до неочаквани съюзници и хора, дори да не са ми съюзници, разбират ме, разбират откъде изхождам. Защото първоначалната презумпция, ако някой ти е враг, и че той е гадняр, и че той е прави нещата по някакви много долни и гнусни подбори, хората, колкото и е стереотипно да те виждат, защото някой им е казал, че ти си такъв и такъв, те ако ти им говориш човешки глас, а, те виждат тебе, човек. И това е важно. А, коства страшно много енергия, страшно много усилия, страшно много себеотдаване. Опитвам се. А, дето се вика. В момента все още съм пълен с енергия и ентусиазъм. Някой ден ще секне, защото чисто физически човек не може до 95 години, но за сега някак си успявам. Някой път може да ми се прииска да си топна краката в Егейското море и да съзерцавам синевата и това е. Но за сега тогава ще поемат други, по-млади, с нови идеи, с нова енергия. Въпросът е и ние не се пак да им сложим някаква твърда почва да стъпат тия хора, да не потъват до кръста. Господин беко аз в момента съм на моноспектакъл, разбирате. Да здраве. здраве. А, Три пъти си опитвам, аха нещо да кажа, той човека си продължава. Натиснато му е копчето, плей, няма мърдане. А, по повод това, което казвате за опита за диалог с хора, които не са на вашето мнение. Аз по абсолютно същия начин в момента създавам съдържание. Каня хора, които далеч не разсъждават като мен, за да можем да намерим някакви близки отправни точки. В същото време, моята core, Аудитория. Mm. Твърдото ми ядро, много ме заклейми за тези мои действия в същото време дори ме осъди и каза как така ще търсиш диалог с тези хора. Къде е правилното, къде е правилният баланс между хората, които наистина те харесват за твоите позиции, и съответно, пък твоя опит да достигнеш до хора, които не мислят като теб, но искаш ти да им предложиш някаква альтернатива на тяхната гледна точка. Това е много труден въпрос между другото. Братя и сестри, бързо прекъсване на разговора ми с господин Пейков да ви напомня, че 69%, боже мили, 69%, каква хубава цифра от вас не са се абонирали за канала Чефо. Това трябва да се промени веднага, за да мога аз да раста в тази YouTube джунгла и в дебрите на интернет пространството. Да повишавам качеството и количеството на това, което създавам, но това разбира се може да се случи само ако моята аудитория расте. Сабскрайб, камбанка, мерси. Аз мисля, че правилният баланс е вътре в нас. Няма го. Няма обективен баланс. И си мисля, че всеки трябва да го намери за себе си. И за всеки човек е различен, защото хората са различни. Някои хора са много, много интровертни, много обърнати към себе си. Всяка публична изява им коства страшно много напрежение на волята. За тях точка, точката на баланс е различна. За хора като нас, с тебе. Които използват думите, на които им е приятно да общуват в общия случай, <съща> е, е, е друг баланс. И трябва, все пак, кръсноречието, трябва да се използва не само като, а, като меч, с който да пронизваш от и Между другото, има хора в парламента, които преднамерено използват сарказъм, гняв, злоба, до степен до която то става скучно, защото то е еднообразно. Трябва да, има, трябва да има различни регистри. Е, той е в театъра, това между другото, и в киното. Той е как... като нотна партитура. Точно така. Трябва да има тихи динамики, трябва да има силни динамики, трябва да, трябва да има разнообразие, иначе не е интересно. Не само, че не е интересно, а, а то. А, плоско е. Плоско е. Няма дълбочина. Ти виждаш, че човека изхожда от, а, от някакви чисто емоционални подбуди, а не от дълбоко емоционални интелектуални, премислени а, или пък ценностни. Подблоди, защото сарказма е нещо как би кажа, нещо доста пидермално. Лидерите, примерно на ИТА, на... не искам по име, но, но то е ясно кой. А, а, и, и, и тая И, и тая сутрин включително а, за пореден път понеже гласувахме слабо против един доста, как да кажа, одиозен, мизантропски закон. Не искам да влизам в, в детайл, макар че може би си струва. А, и, и пак слушах този тип риторика. Много е... М в нея няма, няма автентичност. А, човек трябва да, трябва да бъде автентичен дори а, сега. Тук слагам скоба. Аз, например, много обичам, а, хората ми се очудват. В коларите си говоря, а, знаете, че на възраждане съм им нещо като архи... Плашилото там. Да, архи враг. И те използват срещу мен абсолютно невъздържен език, упорки, които са напълно измислени. Там, между другото, в... А, наскоро прочетох и това е интересно за отбелязване, че в... А, така наречения наръчник на КГБ, има нещо, което се нарича вмирисана селедка. Какво това е това? е когато а, хващаш един човек, който не може да му намериш косур и който така, е морално устойчив, измислиш нещо абсурдно за него. Примерно, че е изнасилил сестра си и че убил съседа си. Нещо абсолютно гнусно, недоказуемо и почваш да го повтаряш като латерна. Те така измислиха за мен, че съм бил пияница, което Ма а... чакай малко, извинявай, веднага бележка. За Зеленски, че е наркоман. За Зеленски. Не е ли че също? Нарком... Абсолютно също. Да. Абсолютно. Въпросът е, че това идва от тези. Още едно доказателство, че те ползват определени наръчници и ги ползват по предназначение. Това поне а, трябва да им го признаем, че успешно се справят с нея. И всъщност, без значение колко е абсурдно, колко е лъжливо. Ходло, то полепва. Полепва и върху хората, а, които познават човека, но понеже се го чуват 100, 200, 500, 1000 да, пъти има една българска да. поговорка, където има дим, сигурно има огън. А, и това е много, много тъжно, е, защото а, то не просто свлича диалога между нас и го прави невъзможен, то практически, как да кажа, практически. Ам, минира изобщо процеса, възможността за някакъв цивилизован разговор, което показва, всъщност, и доказва, че те нямат нужда от такъв цивилизован разговор, че те не се стремят към него, че те имат определени опорки, които защитават с определени корисни цели. И сега се връщам на това, от което започнах, че аз се опитвам да говоря в коларите с разни хора от Възраждане, от, по, от втория и третия ешелон. И между другото, те ми се кефят до степен, до която веднъж наскоро ми направиха много неочакван комплимент. Няма повярваш какъв е. Какъв? Един ме придърпа и каза Маноле, и за тебе, понеже имаме специални симпатии, като вземем властта, ти си един от малкото, които ще стигнат до белене, другите ще ги убием по пътя, обаче ти имаш специални от нас симпатии, затова ти ще успееш да стигнеш до там невредим. Представяш <съща> ли си, за <съща> какво става това? Не можеш да повярваш, ли? Не. Това е, в смисъл, тези това хора е... са наистина в този филм. Тези хора наистина са в този филм. и. Това не казват... е шега в момента, който... Не, не е шега. Каза сериоз... ми го... Той, ми го каза... Той не ми го каза насериозно. Каза ми го полунасериозно, но този режим на полусериозно говорене при тях е всъщност нещо, в което те изконно Емоционално вярват, може би не е дума по дума, може би не е физическо убийство, но всъщност те а, разчитат на това а, насилие, то е част от тяхната житейска платформа. Самия факт, че още първия ден, когато някой излезе, аз спомням, 49 ият парламент беше първия, в който те имаха голяма група и аз бях там. А, някой, който заговори срещу техния лидер, те просто наскачаха като зверове. Те, интересното е, че те като отделни хора са... Някои от тях са напълно нормални, почтенни хора. Говори с тях. Някой път съм говорил повече от час. Виждаш... Когнитивни задно, функции. Не, абсолютно нормални хора за определени неща си говориш. И в някаква точка поставяш някаква тема и виждаш как изведнъж се раздалечавате драматично и как в някакъв момент живота, живота им е поел някакъв странен завой. Което не значи, че това е необратимо. Аз това и си говоря с тях. Питам ги, примерно, добре, имаш ли деца? Какво ще, какво ще се случи, ако сега детето ти, примерно на 13, на 15, изведнъж се осъзнае сексуално и се окаже, че е хомосексуални склонности? Е, как така? Викам, Та може работа е човек. То не. Аз не съм. Аз съм атеист по същество, но смятам, че от някъде отгоре, от природата. Окей. Okay. <къх> няма го подкрепям. Викам, а защо няма го подкрепиш? Какво ти е направил то? Нали? Не е въпрос на избор. Аз такива неща не. При... Обаче виждаш, че вътре върви този процес и че това са въпроси, които не са задавани. Mm -hmm. Ти трябва да стартираш някакви. Има едни бутони вътре в главата на човека много хора има, които имат просто неразработен мисловния механизъм. Използвана е само една част, примерно на лявото полукълбо или на дясното. А, обаче голяма част от механизма е неразработен и аз натискам тия бутони, за да предизвиквам процес. Виждам в доста от тия хора, включително наскоро видях върва си до един от тях, който така, имаме си така шеги помежду си и върва леко зад него, вървим по коридора, само двамата сме най-близките хора са на 8-9 крачки. Той е дигнал глава и е върви. Викам, как е? Той викам, аз ти симпатизирам, но не, разрешено договора Да, <същ> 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 И защо не, не завърта главата. <същ> То е Тоест при тях, при тях има наистина има, значи буквално аз съм убеден, че те имат забрана да излизат до туалетна или пушене без разрешение. При тях е наистина малко като, как да кажа, като, Културен, военен, като, като военен режим. Да, да, да. Брати и сестри, ако ви хареса епизодът с Манол Пейков, имам още по-неустоимо предложение за вас. Гледайте и този с Карлос Насар. Сега.